поредна година е за всички нас, но най-специален е за нашите първокласници, които днес стават ученици на основно училище Илин Пеленов. Следващият поздрав е специално за тях. Лятото изтече кратко като ми, най-сутрин вече ставаш ученик. Погледнете как е пременен, тръгнал с китка цвете, радостно смутен. Чанта люлка за буквара и боички за дъга, утрото връчи отваря и те води за ръка. Звънчера смива, всички птичи такива, вижте колко е красиво да отиваш в първи клас. Всеки ти желае на добър ти час, даже Слънчо знае, че си в първи клас.